Право почваме. Okay. Yeah, аз... Ние обикновено вече почваме каруцарската, без някакви речи. Ти какво си ми се загърнал тук? А... Вижда ли ти се поне емблемата? Че да знам. Фен на червените. Те не останаха много от твоите хора. Ето емблемата. Ей, гледай какво става, ме ля път ги наредихме капибарките и капибарките отвръщат на удара. Ей, почнаха да играят направо. Да, да. Право не мога повярвам, сега он други хора служиха там. Да, капибарите отвръщат на удара. Това ще е новото заглавие. Това ли не е? Добре, това не е заглавието. Имаме го и на тъмпнела искам тоя път 20 капибарки отзад. Не една. Може капибарка Дарт Вейдър. Или капибарка, или две капибарки, да, с два такива джедайски меча. Да, това ще е яко. Слушай, няма да тормозим момчета, така неща. Ще ги тормозим? Така ще е много яко. С капибарки, с лазерни меча. Добре. Ще ги хваляме ли днеска? Те за повечето за хваляне. Не, повечето, но поне някой човек са за бая хваляне. Особено Геновева. Тя не е отива за много. Ние ще хвалим много. Да, да, как няма ги фаля, бе. Най-накрая нещо се случи. Почнаха да играят. Да. Почнаха да играят и дова, че дали правилно или не. Добре, как ще го правим? От края на... Знаете ли от началото на първа серия, където... От Бакаро Беги, ако искаш да почнем. Ма една е лесна. Да. Кои са Макарон Беги? Вчера, докато гледах епизода, викам, добре, Ерминка, пиши там някакви табелки за рождения ден за... А, да. Цеца... И тя не знае. Тя горката няма кога да ни гледа. Да, още не знае. Аз съм сигурен, че до година и в Сървайра, в Ергена всички ще ползват Макарон БГ яко за подаръци. Mm-hmm. Ермина, да. До година, ти най-вероятно не аз си в Сървайра до година. Но за Ермина от до година да знаеш, вместо да пишеш на дъщицата. Да, много по-лесно. Да, казваш на някой наш редактор. Я тук е влез, Цецо има рожден ден, моля те, влез в Макарон БГ, избери му нещо от Цецо. Аз съм чул, че всъщност те оттам им дават наградите. Виж, че са им си някакви такива. Каране на колелета, ротри. Да, такива има доста в Макарон. Избирате си едно каране на колело, ако се окаже, че като Татяна не ви бива да карате електрически колела между хората, сменяте си го, имате 6 месеца да си го смени. Този човек, който получи подарка, има 6 месеца да си го смени, ако не му харесва. И с нашия супер код на отказ 10, имате даже отстъпка 10%. Който задължително трябва да ползвате. Задължително. Еми, да, тук кой няма полза, за всеки искал отстъпка, логично. Виж, изкарал съм си един коментар. Кога минаха... Изкарал съм два коментара всъщност, които да чета. След на стотния ни епизод, това е 101-я в момента, нали? На стотния ни епизод много хора ни подкрепиха, бе. Аз се изненадах чак. Аз не, те хората не ни харесват и ние ги харесваме, то е двустранно. Аз мислех, че ни харесват. Е, да, бе, кой ще още ни гледа това? Ми да знам. Защото се правим на философия, тук и от време на време си викаме, може би заради това да знам. Гледа човек, мацка, някаква мацка Ели ни е пратила 21 лева и ни е писала кога минаха 100 епизода, честити от името на човек, на когото вече му е прорязан в мозъка разговора за Макарон БГ. Виж колко е яко. И аз тогава се замислих, че ни си спрещихме устите с това Макарон БГ. Да. За което е вала, нали? Много яко. Еми, ето за това така трябва да си взимаме такива хуй спонсори, ето наистина са готин, защото тя си представи, ако рекламирахме някое казино или някакво нещо такова, колко тега въобще ще да го правим постоянно. Не, ми щяхме да въртим се около павката, ако искате. Е, чакай, това е пример, че не трябва да ползваш казино. Да, да, базикам се. Та, този коментар много ми хареса, се засмях тук. Прорязвам в мозъка разговора за Макарон БГ, благодаря за шегите, споровите, полуките и всичко. И за това, че правите и Survivor, и Ергенът по-интересни. Българския YouTube е по-яко място с вас. PS, за първи път ползвам този Super Tanks. Подсещайте за него повече. Сигурна съм, че хората се кефят да ви подкрепят. Тоя коментар си го да, свалих. Да, готина е. Аз го видях да. Този коментар даже и отговорих. Аз гледам, че си отговорил даже, да. Да. Чакай секунда преди да почнем, че съм свалил още един коментар. Не знам дали... Ти, може би трябваше на, защото онова беше на ергенски епизод, може би трябваше на ергенския епизод. Ама тя те иначе го каза и за Ергена, и за Survivor, което е подходящо. Да. А, да, другия коментар е за Ергена, тъй че няма да го чета. Можем да си почваме. Този нарочно исках да го прочета
по време на нашата, такова, когато говорим за Макарон БГ, защото много ми хареса тя, дето вика от името на човек, който направо... Така, браво да, на Макарона. Сме му промили мозъка и сигурно вече е ползвала няколко пъти поне макарончетата. Окей. Okay. На Цецо, е, той и еди си им же рожден ден. Това в една серия два рождени дни, аз за първи път виждам такова. По принцип, когато видя рожден ден в Survivor, знаеш какво си казвам? То си отива. По принцип това си казвам винаги. Тръгнали на някоя мусъл, че стоти рождения ден, трябва да се пакетира и зато и отначало мислех, че ще е Едис. Аз бех на Косъм да си празнувам рождения ден. Там ме изфишкаха преди това. Да. На Косъм бях на няколко дни, обаче в игра на волята успях си го празнувам. Беше много яко. Да. И то в почивен ден. Но това, между това, наистина с такива рождения ги помниш. Forever ги помниш, че си в такива условия и няма как да се забравя. Аз ако вляза в някой зимен Big Brother, мога да си го празнувам там. Точно Big Brother ти бяха до Коледа винаги. Да, иначе от тези летните реалитета, не, никакъв шанс. Няма. Този Survivor може повече да снимат зимата вече. Защото те, ако повече са вече са без SMS, от какъв зор ще го снимат. Или дали да направим ние един зимен Survivor с тебе двамата? Ба, ще умрат хората по-време. Има лесно е. В договора пише, че ако умрат, си е за тях на отговорност. Да, ще ми тежи на сърцето. Добре, безикаме са. Много ясно. Зиман Survivor е тегавия. Добре, си коментираме летния доминикански Survivor, в който неща започнаха да се случват. Ние вече 10 минути не сме казали нищо за това. Те започнаха да случват, той Survivor свърши. Друга ценица ще е последната. Еми нищо, ама пак до предната не се случваше нищо. Да. Добре, както си го писал, така почваме. Голема кардиограма е това сървайвърско. Поманихме и тия серия Survivor. Еми, чик-так-так-так. Почна нулата. По едно време имахме серии там, като смениха SMS-ти новия начин. Ето имахме серии Survivor. Мега яки, спускате, че не го гледате. То, да. Това беше мега як тогава. И после пак бам, долу. И кардиограма на човек, който на лъжец, който са го сложили на детектора на лъжата. Така кардиограма, човек. Но, слава Богу, сега е на високо и дано завършим. То най-вероятно ще завърши на високо, защото според няма мен, за кога да тръгна пак надолу. Да. Първата питам, какво мислиш за моята капибарка? Добре. Много е добре. Той е един от хората, дето заслужават много хвалене. Сега твоя покемон Дани Китаец, ако някой се чуди коя е неговата капибарка. Да. На която аз заложих. Добре, се ориентира и в двата варианта, и в двата съвета. И в първия, където нали, веднага надуши, че му е по-оферта да е с другите. Верно, че го викнаха, ама той, както до сега видяхме, дори като ги викаха, те до сега не искаха да се опълчат срещу мнозинството, а сега той веднага знае, че за му е на пангара. И той беше на пангара, защото Дания е силен вече на игрите. Беше. Ако не беше хода на Ермина, даже мисля, че ще да бъде Дани, каквото и да говорят. Да. Да. Ако не беше спечелил имунитет, то не спечели, да. Най-вероятно Дани щеже, така че момчето си видя, хвана си го, не се проагименти, взе си другите двама, дето те там са някаква странна тройка, дето не са тройка, там всеки си гласува някакви странни. Избори, обаче в случая веха тройка. Та и даже май гласува за Дани точно бе. Вчера да, ама той беше казал така. Ага. Ето, аз имам много леки пропуски, нали ти казах преди шоуто, що? Заради мачовете и това. Мисля, че имам към 10 минути негледане изцяло сумарно из епизода. Да. И може да съм изтървал някоя друга реплика. Трябва това, което всъщност е яко, защото то показва, че той всъщност се контролира, защото нейният всъщност неутралния глас, той знаеш, неутралните гласувания, такива гласувания винаги имат роля. Да. И тя, давайки неутрален глас, всъщност даваше шанса да изгонят Цецо. По този начин. Защото ставаха 4 на 3 с неговите два гласа. А по-лесно е най-вероятно Татяна да я сложиш да хвърли неутрален глас, по-лесно ще да го приеме и да го направи, отколкото тръгна да прави някакъв ход с другите. И затова си го беше направил перфектно, само че те използваха идола. Явно ще вървим отзад напред. Да. Мислиш ли, че Ермина трябваше да го ползва, да спаси Цецо? По гласове Цецо не си ли отиваше, ако не го беше ползвал? Еми да. Обаче другия път, ако тя го използвам, другия съвет си гарантира място на финалните игри. А освен това, Цецо, ако си отида и отида в журито за нея плюс. Еми да, ама това е което направи много силен ход. В смисъл, тя направи два силни хода в един ден. В смисъл, в два различни дни всъщност беше. В двата дни. Да, тя имаше две неща. Тя направи два хода различни. В двата дни, да. В смисъл, натрупа си много хубаво CV. Другото е по-пасивна игра и не знам дали после... Защото всичко е най-важно са после гласовете. Не знам колко хора ще гласуват за Ермино. Ако мъж Цецо в журито,
на този етап той мога започне да промива вътре мозъци. Не знам него. Да, не знам колко ще го бива. Да, точно Цецеля ще промива мозъци. Ама пак поне ще имаш един човек вътре, защото тя в момента няма никой. А и те така го играят другите, че те из джурито не ги знаем какво е мнението, нали? Те не говорят, слава Бог, поне това ще миналото година им даха договорното време. Но сега те не говорят, не ги знаем какво мислят, но всички други дет в момента отпадат и ги кълват тех основно, което несправедливо ги кълват. Ами само пожертвователните ходове винаги са били добри. Все пак скрития имунитет ще има още една вратка, ако някой го намери следващия. Да, съгласен съм, че много по-добре е това, което казваш ти, но това е пасивният начин. Да си гарантира шестицата, игрите. Нали? Не е финала, не е тройката. Ти с гласуване може да си гарантираш само това в този вид сървайвър. Да. Не, има разлика между Зоран миналата година, който изпрати Боба в публика. Той не изпрати всъщност. Те изпрати Илана по-скоро, по-рано. Това беха различни. После целенасочено се опитваше да бие шута на бос, идеята да има да, още хора. Да, има разлика между това и сега. Според мен на Ермина и трябва Цецо като подкрепа там. Беде да знам. Според мен е най-вече заради CV-то, макар че тя не го осъзнава. Но по-добре с активни ходове, отколкото с пасивна игра. Да, какво ще обясни значи тя накрая? И ми ще каже, че е било точно така, както е. Аз имам въпрос. Ние и да решихме да го рискуваме. Там ще ти кажа, Цецо ми е по-удобен в журито. Ако стане така, по други случаи остава за мен win-win situation, така си гарантирам финал и го разказвал тактически. Не, че тя ще го направи. Да, абсурд. Тя си личи, че харесва си го момчето и ще си се държат дваната и въобще не е минало и през акъла, според мен, да не го направи. Тук чисто и просто обсъждаме тактически, дали нямаше да е по-добрия вариант за нея. Защото имаше пък и шанс, нали, те да не гласуват за него, ако Дани се беше закрепил към тях. Той направих каквото могат да го промият него и такова. Светло знаеха, че вече е към тях. Той се скара с Геновева, така че им трябваше Дани или Татяна им трябваха. За да си гарантират, че идола няма да се налага. Че... Тя Геновева прави всичко възможно. Никой да не я харесва, ама. Аз даже не знам, по едно време почнаха да промият мозъка на главата на Дани, че Геновева, ако била на финал, ще я да вземе и го бере гласовете и аз си викам, аз ли нещо тук? Е, това беше не с на Цецо, той Цецо, нали, затова го изе на играта там да се разходят на дейтрип с Дани. Да, ама аз викам, аз ли нещо не мога да смятам. Геновева, кои гласове точно ще вземе? Не мога да пробра един глас. Обаче, те с това ли тръгнаха да ги надъхва, че Геновева трябва да си ходи. Е, с кое да ги надъхваш? Ама според тебе Геновева колко гласа ще вземе? Не знам колко гласа ще вземе. Сега няма как да го разберем, освен ако отиде наистина на финал. Може и то зависи от кои са срещу нея, може и да готне един-два. Не, примерно Данаил е срещу нея. Нали те това говорят на Данаил? Ще го бие. Геновева ще бие Данаил? Според мен, да. С кой? С напавката го си, на кой ще? И с Нейдис. Епа, и с Нежана. Аз не жана, защо ще гласува за Геновева? Па те до някъде си бяха такова. Тя, ако няма някой по-близък, а тя няма по-близък от ти останали хора. Ма аз не знам, аз не съм видял много да си близки с Снежана. Пак си имаха някакъв разговор, ама тя въпрос, че Снежана няма никой друг останал вътре, който да е бил някаква... Някакво, каквото и да е. Ми той не се знае кой е третия. Аз това ти казвам. Ти добре, ама да ги слова, Максулович, благо третия, смисъл Снежана. Снежана е за благо. Има шанс да, нали, тя да се окаже такъв играч, който ще гласува, защото той е добър физически и направи всичко, но има и огромния шанс да е против него, защото тя доста си го не го харесаш. Ами тя не го харесаше, ама накрая не се ли сещаш кой или ще си плюи на думите, не се ли сещаш кой каза? Тук на острова са врача те, дето правят играта, а у нея там дето седат и никой скучните и никой не иска да ги гледа, ще останат до финала. И в този число с нея и Геновева. Не, тя точно в този число. И така е, обаче стигна до финал, мога пък да погледна, че тактически тя си изиграва играта правилно. Добре, значи, смежа... между тези тримата, Благо, Данаил и Геновева, за мен Геновева има точно два гласа. Павката и Едис. Не може така да се прогнозира, защото ти не ги виждаш те какво си говорят в хотела и в такова. Те седат постоянно заедно и си обсъждат точно тия неща. И един добър оратор. Като Цецо. Като Павката в случая. Със сигурност може да наклони гласове. Геновева за мен е толкова инфантилна и всички това го виждат там. И аз съм сигурен, че на всички им лази по нервите. И просто не знам как, освен на Павката и на Едис, естествено. И просто не знам как някой може да ги накара. Геновева тотално заслужава. Тази, която тотално не знае
какво прави през цялото време в този сървайвър. Обаче пък на всеки синхрон държи да каже как тя играе играта постоянно и я играе красиво. Всички други я играят или грозно, или... Да, това е много зле беше. Тя беше много зле в последните серии. Бре, тя идеята... беше много зле последните серии. Да, идеята беше, беше много добре. На това в Санто Доминго. Да. Идеята беше, защото някак си трябва да го накара гласува за Геновева вместо за самия Цецо или Ермина, които двамата са трудни противници за финал и си ти някакво да измислиш да го направиш. Ще припомня Геновева, че се изрепче на Жорката, когато Жорката вече беше... отиваше към края си. Ще припомня, че Геновева беше тая, която нареди брутално Булкин директно, че пада. Когато уж че пуска на Благо. Каква е тая грозна такова? Геновела се скара с Светлю. В смисъл, тя тотално не знае как се играе играта с Ревър. Тя прави тотално обратното. И дори с Благо за мен си беше върха на грузнотията, защото това, което вие правите като оговорка вътре, да махате нещата, така те могат си правят като оговорка, кой да си остане до края да изчисти вас. В смисъл, не може да казваш, че твоите ходове са много яки, а на други всички са грозни, помярски. Да, то беше с Мария това, не с Благо. И то беше много смешно, защото ти е там и почва се оправдава, нали, как те, аз как всички ще гласуват. И Мария пита, ти защо ме излъга? Там като си говорихме и тя седи, така и не знае какво да кажа, ако аз съм ти излъга. Ми така, нали, че няма да ме гониш, такова еми тактика. Значи, в един случай е тактика, обаче когато срещу нея вече е грозно и предателско и много гадно, което... Чакай бе, Геви, и ти ако играеш на острова на изкушението или там къвто и да остров, ако играеш и ти срещу Павката му и се разберете кой да би и кой да падне. Не за Булкин. Тук говорим за самия начин на игра на петицата. Да, аз напомням всички неща, които тя направи, всички ги виждат. И държи да кай как другите са неправилни. Жорката, Булкин, тя държи да ги казва тези неща. Последното беше самотник на Светлю. В този момент, в когато им трябва неговия глас. Да, ай сега, ти толкова да не знае как се държи. Да се скараш. Тя просто... Тя обижда и по гаден начин. Ти мани само каранец. Тя някакъв пъти каза, че игра, ама това си е живота. Тя наистина го мисли като живота. Тя е тотално е... Не разбира, че е в игра. Иначе като е в живота, когато някой не е удобен, го нарече самотник. В смисъл това е. В смисъл аз такива хора не харесвам. И откровено си го казвам. Тя така го мисли, така го казвам. Ама ние много можем си мислим кой е самотник и кой не е, ама така ли се прави? Да, смисъл, трябва да си ползваш думите като атака в диспути, в дебати, само доколкото можеш да се аргументираш, а не да излезеш извъд това и да кажеш ти си самотник, ти си дебел, ти си не знам си къв, ти си нещастник, ти никога няма да имаш жена, ти няма такова. Да, смисъл, трябва да разграничаваш нещата. Да. Да. Ма, не може, тя си живее в това нещо, така се е почувствала предадена, убили са брати един вид. Еми да, няма не Светлю. Петте най-достойни, които са били за нея, те са прецакали. Да, това е другото много, много гнусно нещо. Да, най-достойни. Да, другото много гнусно нещо. Кой е Геновев, че ти кажа, че вие с петимата сте най-достойните? Или смисъл... най-добрите. Да, и най-добрите, точно така. Да. То е Ваня някой път я зачеква за това. Ма тя не го вижда там. Да, затова на такива кът на нея власт никога не трябва да се дават. Никога. То никога не им се и да, те не могат стигнат. Да, защото такива субективни същества, хора, дет ти казват кой е достоен, кой е недостоен, задължително не трябва да имат достъп до властта. Защото те колят и бесят те и после ти казват колко достойно са те обесили. Както всъщност правиха. Да, Павката, достойно. Между другото, тук ми хареса. Много добър. Да. Павката ми хареса. Много добър, перфект. Да. Това е страхотен. Колкото и горчиво да му беше, то се виждаше. В смисъл, това е достойният начин, по който си тръгваш. Mm-hmm. Да. Павката като един фен на играта вижда, успели се да го аутвитнат, да го измамят. Да, и си го казва, затова тази игра е толкова яка. Наистина тази игра за това е толкова яка. Когато това се прави постоянно и тя става красота, едно надиграване. Това е истинското надигра. Е, толкова във филма и в играта, че първият, който си помисли, че го е предал, е Едис. Това много ми хареса. Да, като Ваня, като го пита и той е към Едис, набрал Едис на фаза голата, което наистина на място на Павката, я щях да мисля, че е Едис. Логично, да. Логично е да е Едис. Да,
Обаче да. После само като чуя Дис как реагира и веднага разбира, че не е така. Но реално, аз си викам, мале, е най-близкия ма изпързаля. Това ще си кажа. Ей, той е си човек, който има най-много потенциал да направи някакъв такъв ход. Да, да. Никой не е очаквал Ирмина и Цецо. Кича, ето, те си се показаха. Да, нищо грозно няма в този ход. Това ще го кажа с ръка на сърцето съвсем лесно. Говоря за хода на Цецо и Ирмина. Нищо грозно и недостойно няма в този ход да махнат павката. Това беше най-важното нещо, което можеха да направят или едните, или другите. Това пак се връщам към Геновева, дето стана вече грозна играта. Ми не, имаш един павката, който най-вероятно е и любимец на всички като приятел и е чалендж бист. В смисъл, накрая като станете тримата, аз за какво трябва да му подаря другите 150 хиляди? И това сме говорили много и в Игра на волята. За какво трябва да подаряш на достойния победата, защото е по-добър, по-добър физически от тебе. Що да ние вземеш ти тая награда, ако можеш. Иначе излиза, вкарвате един супер шампион, който мачка всички и всички други 19 човека, де са ги поканили, трябва да кажат още на първия ден, брат, ние те два месеца ще работим за тебе. Взимай ти накрая парите, всички само ще даваме 100% от себе си, задръждаш, играем хоро после навън. Ние сме на пангара един вид, да. Ще си чакаме кой да е шести, като това от предните серии. Да. Просто да си чакаме реда, то се знае кой ще чуе, защото това е най-достойния, ние не сме тук за нищо останало. Това в Игрим волята много често го има това, мисля. Да. Най-достойните, всеки трябва да си тръгне, защото другия просто е по-добър от него, по-добре физически от него. Не трябва даже да има игра, ако си мислиш. Трябва да направя райцата и чао. И такива са и мислите на Геновея в главата, защото аз затова казвам, че тя не е добър играч. Не. Добър като наистина е играч, сървайвер играч. Добрите сървайвер играчи са като павката. Като ги изпързаляш и се тръгнат, те ти казват евала. Това е. И тя го използва като павката го няма, защото той беше най-добрия. Къде това не казва, еми, това е най-добрия, ама вече го няма. Значи също с най-добрия ли е? Защото част от това наистина си най-добрия сървайвер е точно когато си толкова силен в тия неща, като социална, стратегическа, физическа част. Да успееш да стигнеш в финал, защото всички други виждат, че ти си най-добър. Нормално ти ставаш мишене, ако успееш и това да го навигираш, както Зоран направи миналата година. Успееш и това да го навигираш, тогава наистина си най-добър. Ако паднеш, просто си попаднал в още една дупка. Още един трап. Капан. Да не говорим, че Ваня предната седмица точно това му говореше на павката. Ба павката толкова беше комфортен, че никой няма го продаде от петицата. Че то ще си кажеш, няма проблем, всички победи са зад гърба ми, продължавам да искам всички победи напред. Смисъл, да, не ме осъзнаваше. Да, да, това беше точно преливът. Да. Ами, те и двамата седмица, те се почувстваха толкова комфортно, защото цял сезон никой не има някаква опозиция и те, нали, това го коментират, те почеха стават нагли, те правиха ходове, дето не трябва да се правят, защото са рисковани, ама то никой толкова, никой друг нищо не правиш срещу тях, че те се чувстваха комфортно, че ще стигне до кратка. И много яко, че атаката дойде от най-тихо скучните капибарки. Две. Дет си седат, там си крутуват двечките цяло сезон. Това показаха, че не са така и да. Показаха се, те са тотално като нови герои. Според тебе, кой от двамата е по-мозъка, по-умния между Цецо и Ирмина? Не мисля, че има. Знаеш, мисля, че наистина някакси двамата заедно стигат в дискусия, стигат до решението. Много силен ход направиха. С треперещ глас го направи Ирмина, ама много беше силен. Да. Това беше хода на сезона за мен до сега. Да. Браво и на продукцията, защото това с двата гласа можеш да използва само на текущия съвет. И те отначало не искаха да го правят на миналия съвет, искаха на този, но докато го четяха и викаха, че това ни е един one-time shot, трябва да действаме веднага и малко бях принуден, защото отия на кино и не чета нещо. То трябва задължително на този съвет, който идва. Или се използва, или не. Защото предния кът на Мария не беше така и тя си го пазеше. Бе и на Мария беше така. Всичките тия писма са така. Така ли? Да. Те са за една седмица и слагат ново писмо. А, Мария, що си го запази тогава? Що го запази и го фърля? Що реши, че не трябва? И вчера си го слага в речта. Епитафната. Аз имах и писмо за такова и такова. Ти има, ама не ги ползва. Да, тя го като положително нещо. Да, тя си ги каза като вчера, като си отиваше, нали, си ги разказа всичко през кое минало и си слага и тези неща, дето тотално не ги използваше.
Да, Мария, тя промиват ли я? Не знам какво и се случи на това момиче, ама тя вчера беше на някакъв такъв ментал брейкдаун, направо толкова изцедена и тя ми беше и на острова. Говори повече от преди, което означава, че вече или е толкова отпусната, или е толкова стресирана, че си я маха тази бариера, дето какво да казва пред камери. Може би е изтощена тя. Много, много изтощена, човек. То психически. Просто психически тя няколко пъти беше пред рев на камерата и то за нищо, защото павката дошла, защото геви дошла, те дори не са и някакви толкова свръхблизки. Те и прецакаха, да не говорим. Да. Пред това, така че не трябва да реагираш по този начин. Това от всякъде си е на чисто психическото напрежение. Да, психи, да, разстроена психически вече. В смисъл разклатена. Да, живееш на някакъв топ. Аз си треперя там за благо всеки път, като лут направил с този слайд пъзел, инфаркт щях да получа. Е, па тя колко бързо го нареди. Е, браво на Мария. Да, независимо дали го е тренирал преди това или на момента мен, го откри. Има някой път на късмет, дето ги нареждаш без да искаш и ти излизат бързо. Не може така, е. Какъвто и е вариант, сега го направи. Мене не е тренирал. Е страхотно. Да. Да. Ама никой от тримата не го беше тренирал. Между другото и аз не съм го тренирал. Това още не съм му видял механизма. Знам, че двете къси квадратчета трябва да са странични, да, а не е хоризонтално. Да, обаче не съм го пробвал да видя как е. Много кофти, че и павката и благо запеснаха брутално. Аз даже за павката малко, чак тогава малко го съжалих. А той е добър в тези игри. Mm-hmm. Да. Това пъзъл е малко гаден, защото ти ако... Гаден е малко. Ако не го получиш, как трябва да се случва един такъв момент, където ти завъртиш кръг и нищо никъде не става. И е много такъв изнервяш пъзъл. Това ти казвам, че имам чувство, че Мария без да иска ги направи така, че да и дойдат по правилния начин. Не са не зацикли като тях. Може, може да го видя как става, може да го тренирува. Какъвто е варианта, да, няма може. Значение. И трите варианта са, окей, браво, ако се е подготвила, браво, ако да го измисля на момента, душичката, браво. Тогава колко и стана, тя се тръгна, плаче, смисъл да присълзи. Да, и седеше отпред и така. Мале, си... ти смятай каква свръхиха емоция има тогава и Жи точно ги би двамата в нейната глава най-силния. Тук, между другото, му подарим благо, защото аз забелях, че той беше в по-лесния му такова... Ключовата част беше от него страница, може да погледне да види нейния пазел. Той ни погледна обаче. Да, накрая той го направи по някакъв друг начин, който аз дори не го знам, че съществува като начин, което си още му доказателство, че не е погледнал да изкопира. Да, а павката гледаше? Павката беше малко по-прецакан, под неговата част по-трудно. Ама гледаше? Той накрая вече като мина доста време, не се ли сеш кадрите? Той като мина доста време и почна да гледа на Мария как го е направила, ама пак нещо не му стана. Аз стех на момента да гледам как го е направил, аз да ги знам, що не го правя. Да, смисъл, щом ни им дават паравани, да, значи е позволено. Значи е позволено. Мен това на кеф на Survivor, което е разлика с Игрен волята, че в Игрен волята, нали, толкова се набляга на спорта, че гледат да ни дават хитринките. Mm-hmm. И ние в началото на разговорите, можем ли да правим това, можем ли да правим това, и те виждат къде са им пророките и ни ги дават. Бен на кеф, че в Survivor всъщност можеш да ги използваш тези неща. Както можеш да нацакаш всеки да го надхитриш, ако нещо не ти е забранено, значи ти е позволено. Мен това много ме кефи. Винаги като правило. Това, макар че е добре, точно не беше точно. Така, аз спомня няколко пъти на някакви игри сме измислили някакви неща, аз съм ги питал. И те не са ви давали ли? И те казват не, да. И после се усетих да не ги питам, а директно на самата игра тръгна го прави, тогава го позволяваха. Така ли? Защото не са видяли къде са пробките преди това. Обаче в Игрена волята не го правих тогава. В Игрена волята, ако не ги питаш, тръгнеш да го правиш по жадния град, те ти казват на момента измисли нови правила и казват, да, не може. Да, което е пък, те пък си спазват достойната линия, да няма много преписване. Да. Там башкат спорт. Да. Макар че аз все казвам, че макефи да приписваше такива, но като и аз в моят сезон, като влях да игра, никога не се сещах да приписвам или да правя нещо такова. То като влях в играта и забравям да гледам другите. Малко съм като благоете. Да, макар че точно този вариант с пъзъл или с нещо такова, където си се закучил, ваше го хубаво е да се погледне. Аз мисля, че трябва да погледнеш. Ще усетиш, погледнеш. На тия големите игри, аз също не виждах другите какво правят. Там си толкова фокусиран на вашето такова нещо, че нямаш кога да гледаш другите. Да. Но така е. Добре, насолихме Геновева, похвалихме Мария. Цецо и Ермина също ги похвалихме. А, и за още нещо трябва да похвалим. Самия факт, че Цецо взе Дани и Татяна, а не Ермина. Евала!
Да, ева, ето е съправи. Ама да, да. Ева, това не трябваше. Не знам, сигурно в трите коментара в Фейсбук там и в БГМА какви обсъждат. БГМА всъщност би трябвало да ги хвалят тия ходове. В Фейсбук имат около 200 коментара, ти кажа. Там май гледат Фейсбук аудиторията Survivor. Така ли? И как, за кой са? За Ермина? Не, за... не съм ги чел, просто знаеш. Е якът бройка. Да, не предполагам, че... Извинявай, че съм се дръпнал малко. Предполагам, че... биха наредили във Фейсбука, биха наредили Цецо, ей, как я си вземиш Ермина, що взимаш такова? Да, може би няма го усетят. Да, обаче реално точно така се прави. Най-накрая, всъщност, това, което тотално не го очаквах точно от Цецо, абе, Ермина и Цецо почва да ме изненадат, странно. Тотално не го очаквах от Цецо. Викам му, то е ясно вече, че ще вземе двама. То това го знаем. Дори да кажат първо един, има логика и между другото Ваня, че им кажа първо един и после двама. Макар че последния път каза направо двама. Ако кажеш първо един, после втори, нали Ваня някой път казва, имаш право само на един. И да. Те, ей, само един, и после им казва още един. Логиката е кой взимаш първо, ако случайно няма втори, нали? Кой ти е по-ценен от другия. Винаги да има шанс за иерархия, за скарване и за така. Но то е ясно, че винаги трябва да взимат двама и на тая игра не трябва да взимаш тия, които са ти най-близки, независимо от рождения ден, независимо от нищо, го направи по най-правилния начин. И най-вероятно за мен те са си го говорили с Ермина. Те вече си го знаят на 100%. Да. Взимаш тези два, които Едис не трябва да говори с тях по време на играта. И ти трябва да говориш с тях, в смисъл ти можеш да ги вербуваш. А има го и другото, че те в случая пак имат скрито в лагера ново писмо. И тия хора ето тият в Доминикана в града, те не могат да търсят писмото, не могат да видят кой е намерил писмото. Когато един от вас двамата остава, в случая Ермина, тя може едно да го търси и да го намери. Да. Второ, че ако не го прави, да види кой друг го е намерил. Или поне се опита да ги проследи, което си е огромна тактическа. Да, за сила. Писмото също, обаче най-ключовото е просто те да нямат достъп до Едис. Да, това и ти да ги навиваш, както правиш той с това геновива, нали, тя му да вземе гласовете и да каче и да се опитва да ги такова. Това е елементарен ход в американския Survivor. Смисъл, това се ползва като. То дори не се говори за ход, то е някакво такова, дето ти е очевидно. Няма как да го направиш. Да. Там. Помниш ли Пенър? Да. В първия му сезон го изгониха, когато първо го пуснаха на острова за един ден. Имаше един остров Междинка, в който ходиха там и там има скрит имунитет. И нарочно го пуснаха на острова, той да бъде, защото той беше много такъв сладкодумен. Той много можеше да говори. Да, той е писател. Да. И когато го пуснаха на острова, те го разкараха за един ден той да не е с другите, да не може да говори, да няма достъп до никой. И тогава всички се самонадъхаха да го изгонят. И като го върнаха и го изгониха. Това му беше първия сезон. Голям проблем е, тъй американците винаги това го хващат, че когато ти липсваш, ти не можеш да играеш социално. И всички други, и тя играта не спира заради тебе. Всичко друго тече и там за малко, ако си изваден от тази ръка, тя си потича без теб. И накрая ти си изи волта. Си лесния волт. Ти си заминаш. А това дори беше, той беше първи, му беше 12 сезон или 14. В смисъл някои от първите. Те в момента са на 43 за хората, които не знаят. А хора като геновела, които играят играта, първия кой щяха виктат е Павката, втория кой щяха виктат е Едис. На тая игра. Да. В смисъл на. Но те доскоро така си го правиха, ние даже ги хранехме за това нещо. Те се чувстват толкова комфортни, че дори не го вкарват това като някакъв елемент, че е проблем. Да, точно това казвам. Кой играе играта, кой не играе, кой играе грозно, кой играе достойно. Да. Еми, свърши, няма, не може тя да държи на достойното. В смисъл, когато си бил цяла игра в... Не, може. Всеки има право си говори каквото си иска, аз това нямам против. Обаче, историята се пише от победителите. Всеки може си казва каквото си иска, обаче победителите казват накрая какво е достойно и какво не. По принцип е така. По принцип е така, но има и друго, че ти ако си ми играл цял сезон, защото тя го играе един вид като злодей, защото тя от коалицията, която коли и беси. Тя откъде да знае, че злодей? Не, тя не знае, тя не ги разбира тия термини. Тя докато другите се мъчиха и се гърчиха и си отиваха един по един, тя постоянно беше щастлива. Макдоналдс, сладоледи, не знам си какво. Тя тотално, никаква емпатия нямаше към всички, дето си отиват. Да, но... Тя не разбира, но имам преди, че факта, че ти си играл цял сезон така, че гониш хора и изведнъж да наблегаш на достойното, не пасва. Ако си го играл като Тино, който ние си го клеветиме през цялото време, тогава мога го използваш. Мисля, пак е
нали, от наша гледна точка е слабо и цялата му игра, но да. Той наистина може го постане. Или а може и пост. Това за хора, дето те са си наблягали целия сезон, че те ще играят по този начин и това е важно. Но в нейния просто не става. Изглежда зле. Едис е другия, защото и той бакар. Тук точно това щях да кажа, че Едис използва Коза за недостойното и дори павката в неговата малка реч добави. Имаше едно изречение, което каза, ама най-вероятно и в живия живот и навънка и тук, както ги правиш нещата, така и навънка, ама той все пак три пъти си каза, щом аз го правих и на мен могат да ми го направят. Да, павката да. Е добре, той си го, павката. Да, но и Едис и това и Геновева последния епизод са убиха от синхрони да кажат колко недостойни са другите. А и там стана малко грозно вече каранецата им, малко детска стана. Да, зле стана. Да, Едис да го правим, защото той тук бая се поизложи според мен. Давай Едис да го кажем. Айде да видим колко е добър Едис, когато всъщност е от Underdogs. Да, това е първият момент за целия сезон, който той наистина трябва да покаже трябва хардкор, вече... агресивна, стратегическа игра, да се измъкне от лошото положение. Защото за мен моите прогнози е, че всъщност е много-много рехав и слабичък. Това са моите прогнози. Той нищо не направи. Е, в този момент, когато ти наистина трябва да толкова да действаш. Не. Той твърдеше, че няма да се занимава тръгне да такова да ги прави стратегически. Това дали наистина го само пред камера го говорил или наистина е така, защото технически накрая Дани и Тетяна гласуваха от към неговата част. Но преди това обясненията му бяха зле. А на съвета, като изложиха павката, тогава, като изгониха павката, тогава даде, вие Саше, видите какво става, сега включвам на нова скорост, сега ще ви всичко, което съм играл много, което също не е хубаво да го правиш, ако наистина ще се ви злодей, ще въртиш стратегии, не им го казваш в лицето, а сега ще ви съсипа. Аз много път съм казал, че той е малко пишман злодей, защото той тогава той от превъзбуда го прави. Това съм сигурен. Да. Просто е от този тип хора, дето адреналин като го фани и си казват глупостите, които после може, ако мисли малко повече, да съжалява. Проблема е да не от тези лаящите, дето точно в тези моменти от превъзбуда ги казват, пък после всъщност не правят кой знае колко. И друго имаше, че когато отиде да поздравява Ермина и Цецо веднага след това, да им казва браво, я направихте готин ход, вкарахте му обратно в играта, беше ми скучно един вид. И после като почина да ги нарежа публично да ги ядоса до такъв начин. И след това да даже се отметна от тези думи. Да, опита казва... се да го извърти, аз съм ви казал детайли. Вие що ми сте разбрали как съм ва нарекал тогава помяри с тия думи. А не беше така. А не беше така. Не беше така, да. И двамата са в правото се ядосва, защото той е игра. Той от тези средноелементарните манипулатори. Ай, няма да го сниша чак ниско, но от тези манипулатори, дето доста голям контингент от хора ще вярват, обаче много от хората пък изобщо ще се видят думите, че са елементарни. Да, да. Смисъл, в момента, в който ти ми кажеш точно за тези две неща, че после си имал предвид нещо друго и си ми до там. Да. Той се забата, че тая има от най-малко време да си припомни и да се чуди как да го завърти в ония разговор, да го изкажеш. Спя до някъде да закърпи нещо в тази позиция, не знам какво точно може да закърпиш по-добро от това, ето направи той. Но първото му, което беше, това всъщност му беше лицемерния. Дето отиваш такова, после пред другите го играеш, нали, той заема геройската част. Предателството е такова, обаче първия разговор. Сцена около Едис ми хареса много. С Едис Геновева седеше обаче през цялото време забил глава надолу, а Едис вербува и ухажва Светлю и Татяна, или Дани и Татяна, или кой беше. Някой от тях. И тогава виждах как Геновева за първи път и Едис и Геновева са в толкова комфортна ситуация. Геновева никога нямаше да тръгва да говори на Светлю, на Дани или на Татяна, как те трябва да са с тях. Тя зато и беше забила надолу и нито една дума не каза. А Едис я взе тази роля да се снишава и да почва да лижи дупта. Така да го кажа направо, за да може и после даже да си хроните какви неща говори. Те ме харесват като добър човек и като не знам си какво, направо викам горкия. Колко вече ме отдолу тънък леда. Тук има нещо друго, което искам да обсъдим. Разделиха се двама на двама и в момента реват за тройката, която е отстрани, които бяха слабите, да ги придърпат. Стана ли разделя и Владей от страна на Дани и на тройката? Защото силното... Не, защото не ги раздели Дани. Не, да, но силното ядро те се само разделиха. Те кога ще се усетят, тези четиримата, те вече са трима, кога ще се усетят, че докато се изпокарват, се избиват, нищо друго няма стане, освен те да изчезнат.
И да останат, и да останат Светлю, Дани и Татяна. То първо трябва да останат 5, не 3. Ако беше нормален сървайвер, може би да се усетят. И друго е, че те Светлю и Ермина, доколкото разбрах всичките разговори, там са отишли да говорят от начало след махането на павката с Едиси Геновева с идеята, нали, ние пак може да оставим 4 и да изфишкаме другите. Цецо и Ермина, не Светлю. Цецо и Ермина, да. Да, Цецо и Ермина. Но Геновева е от типа, нали, веднъж предал си ме, то тя и в речта си го каза това, което пак беше малко, че аз съм я записал. След малко ще таковам това, не? Но тя е, нали, няма връщане назад. Тя си го казва и там, като си ми забил ножа в гърба, аз няма да се върна при тебе и еди си той покрай нея най-вероятно, защото предполагам, кога нямаше нея, може би ще да го обмисли като вариант това. Но в случая не го и обмисли. Така че те са предложили те двамата, защото те, Цецо и Ермина, са наясно, че те са заплашени в този момент. Те са силни физически. В този момент силните физически са с голямата мишена. Еди, няма мишена. Мишените в момента са на Цецо, на Ермина и на Дани. Да. Другите трима са такова. Та те са провали, но са им отказали от друга страна. Така че си остават 2-1 срещу, после вече почти се карат, съвсем изчезват като вариант. Не е глупаво, че са им отказали. Особено Едис, който се има за върховния стратег на този сезон. Еми така, ама какво да правиш с Геновева? В смисъл, върховната капибара не може да се сети, че... Ама какво да правиш с Геновева? За тия имаш нея. Ще вразуми, бе. Тя Геновева, или не, че е била патерица винаги към тази коалиция, бе. Но аз не мисля, че тя е лесна за вразумяване. Ако сте 4-ма и тя е номер 5, може горе-долу някакси да е. Геновева е много лесна за вразумяване. Натираше малко в страни да е сама и се вразумя. Не помниш ли как я вразумиха в началото? Просто я номинираха тога. Да, не, ама и поизритаха малко в това. И тя почна, не помниш ли синхроните? Аз обещавам да се промена. Не помниш ли? Да, ма за синхроните са и другите. Аз съм си аз, аз ще си казвам всичко, което си мисля. Ами, никой не мога ми кажа нищо. Да, ама иди само малко е така да я подбутне в страни и да заиграе с Цецо и Ермина. Геновева, къде мислиш, чутили? Присветли ли? Ще си замине. Не, ще каже долу добре. Ай, ще играем пак заедно. Не мисля. Не мисля, тя не ги вижда, тя не е играч. Слагаш едно сладолече и е готова, бе. Абе, мани ги тия реакции за пред камера. А не мога му убедиш, че подскача всеки път, като щастливо пиле, като види Макдоналдс. Такава е, бе, човек. Не, никой човек не е така. Тази е хипер, не знам как да не да нареча. Трябва е хората, като видят продукта, който се... Тя си го е казвала всъщност, тя че е много детенце. Тя си го е казвала. Да, ама все пак там е преиграно яко на тия награди за мен. Но тевър, това нито е интересно, нито има как да го знаем каквото е. Няма значение. Идеята е, че тя го вижда, че за нея е по-добре тя технически да отпадне, отколкото да се довари пак на тия хора. Нейната реч накрая беше подобна. Тя беше те, че са ми забили нож в гърба, няма никакъв шанс да се върна при тях. В смисъл, ти не можеш да им имаш никакво доверие, което е малко странно, защото тя като не им има доверие, тя пак беше изгонена. То технически нещо по-лошо от това да е изгонена, няма какво да й се случи в Survivor. Така че очевидно да им се довери, поне имаш някакъв шанс да не е изгонена, така ще е по-добрия вариант. Но тя пак го приемаш, че направила по-добрия избор, защото не им се довери, защото се предали. Мисъл, няма логика в това и мислене, аз не мисля, че тя го и обмислила за логика. Но... Тя играе играта. Тя нищо не играе, тя играе живота, тя си мисля, че е в живота. Да. Не, аз така обичам, казвам, защото тя често го казва. Ни да, аз играе играта. Значи, финално исках да кажа, че можем да заключим, че това за войните е слаб ход, че те слеп все пак не си подадаха ръце. Не останаха те четиримата силни, за да могат да продължат. Защото сякат са двама срещу двама и каруцарската се нареждат, печелят само другите трима от това. Ми, да, макар според... че те вече са двама на един. Да, и според мен следващия, който ще си тръгне, е един от Цецо и Ермина. Тройката това трябва да направи. Дани, Светлю и Татяна трябва това. Това е това, че те не са тройката. Виж, Светлю миналия път гласува с Дани, а с Ермина и с Цецо. Светлю е много интересен типаш. Той не е, той е с всички МНС. Да, Светлю веднага, той като един бизнесмен и политик, веднага взима нещата, в смисъл отива там, където е благоприятно. Къде държавата ще се оправи. Той е там. Сега държавата ще се оправи, ако си оттръгне Геновева. Ако утре трябва да си тръгва Цецо, държавата ще се оправи, Светлю ще поеби този риск. Да, само че при него имаше едно такова, че той имаше, мисля, че синхрон беше с
Само, че сега, да, че много се разбира с... Идеята не е само, че се разбира. Идеята е, че той се разбира с Едис, обаче и с Цецо за Сермина. Обаче помни, че всъщност Едис го е предсаквал и че отначало е бил номиниран помни, за него. Да. Освен това му харесва, че Цецо и Ермина са добри състезатели. Писал, при него го има също има това, другото достоинство. Да, той в момента не го гледа кои са най-слабите също мен на финала, кои са най-достойните играли до сега да са с мен на финал. Да, съгласен съм. Аз мисля, че Цецо светли от хората, дето не разбира накрая как стават нещата с гласовете. Да. Той има други възгледи и затова е по-скоро да си остане с тях двамата. Има шанс, обаче често ти казва, при едно хубаво представяне на нещата от страна на Дани и Едис, това може да реши в този случай да... Е пак с силните. Те с 3 на 3. Още един в спора, когато Геновева го обиди Светлю, беше, че тя му каза ти си така върти опашка, а той каза каква върти опашка? Когато ме изгонихте ли? Аз ли отидах сам в другото племе? В смисъл, това е много гадно ти да си част от, от коалицията, която решава да те изгони. Ти изгонваш някой, той отива в другото племе и почва да играе с тях и ти после му го казваш като, негова слабост. Че си оцелял. Той е виновен, да. Малко и към Мария. Ни на Мария не може да имаме доверие, тя игра с червените, като беше при тях. А с кой да играе? С зелените ли да играе? Да си замина. Или с лилавите. Да. Личото добре оцеляваше, само накрая не издържа и се пречупи. Аз не ги разбирам хората, които до края са си в мега силна коалиция и обвиняват всички други, които оцеляват. Това е направо, аз зато и Геновева няма да я приема. Тя трябва да отиде на пейката спешно и да си седи там. Или пък всъщност да отиде да е една от трите на финал, пък да видим пък колко много гласове ще има. Ма представя си па спечелята ви да тук какво ще коментираш тук. Човек Геновева, ако спечели, аз до година Survivor няма да обсъждам. Да, ай така трябва да звучи. Няма да обсъждам Survivor до година. Да, не, защото не искам тук сам да си говоря. Да. Ама... Трудно ще е да излезе от острова, сега който и да изпраща, дори само благо, ако излиза едината, най-вероятно. Да, един трябва да излиза от острова. Сега, каквото си говоря, благо е мега силен и то на много различни. За мен вече му е много трудно, защото, нали, знаеш, когато се натрупат победите, независимо за какво, колко тежко става. Да, едно е да си една-две. Да, едно е да си една-две. Едно е вече да са минали страшно много и да ти остава една и да се върнеш. Супер гадно е. Да, тегаво, но човек има качество, има психика, има и настройката тази, която е спортистката, която аз искам. Постоянно да побеждавам. Това не е, нали, всички спортисти, но той е едно от тия спортисти. Има. И това не му се маха. Плюс е най-комфортен. Виж на каква игра поцеля направо. Това беше за мен игра точно за Геновева и за Мария. Направо аз вчера викам край. Най-накрая благо си тръгва. Ами, те и двете са много добри на баланс и на такова. Виж ги как са... Показвали са го много пъти. С един крак и това. Така. А то пък някакси най... Правилно си дигна според мен кръга. Да, той някак си го сложи отзад, докато другите им седеше отстрани и някакво такова. И Мария почина трепери. Обаче неговите крака са в пъти по-здрави от техните, така че това няма да, как да го... Да. Обаче аз честно ти кажа, повече давах шанс на тях. Особено на Мария най-много. Тя много я бива в тези игри. Да, тя вече веднъж бие едно такова с крака срещу благо. Ма не ми изгледаше да е пуснала нарочно, ако пак ще коментираме тази работа. Не. Да, защото, нали, много пъти до сега всеки път го правим. Нищо наистина трепереше. А това трудно се си моля. Мария няма да пусне нарочно на никой. Тя си го каза след това веднага. Разочарована и искаше да стигне по-напред, т.е. до финала. Да. Имаше шанс. Не. Аз малко съжалявам, че няма да играе последната игра за връщане, ама... Остана ли остана само? Еми, би трябвало, то остават две серии на Survivor. И от трима един ще се върне. Еми, да. Ужас. Но малки са шансове за благо, е, мамка му. Абе, кажеш сега малко, той победи вече 10 човека, там малки са били шансовете. Все пак дори накрая става 1-3, което пак е малък шанс. 33%. 1-3 е чисто статистически, ако всичките имат еднаква сила, еднаква, тук има толкова много фактори, които му дигат над 33% шанса да спечели. И зависи кой е последния, ако е Цецо. И ми зависи каква е играта. Да. Защото Цецо е супер добър на тия, дето оттичаш и правиш някакви неща, ама до сега така игра не е имало на острова. Най-близко беше от 2 метра от стълбата, ама той то... Да, другия вариант, ако е Ермина, също е неудобно, защото тогава пък са две жени срещу него и ужас. Както да, може би по-лошото е това. Да. Ама може пък и да е, може да от другите някой, може е Дани. А той Дани е силен, защото Дани може да си го глупа. Дани е силен, освен това много трудно Дани точно сега да си отиде. Дани доста яхнал вълната и според мен
Той не е много застрашен. За мен е застрашен. За тебе е? Да. Тримата застрашени с тримата най-силни физически. Аха, и отделно да. Идва и Едис, ако толкова не могат да убедат Светло или такова да гласува за Дани, те ще са принудени. Просто да Ермина и Цето ще са принудени да насочат към Едис гласовете. Но да. Това няма да е пожелание, защото те го искат напреч от той. Очевидно е мега зле, да пак той е обратното на Бол. Както Благо е добър на всички елементи, Едис е зле на всички елементи. Това си е човек, който искаше да състезаваш срещу него за финални игри. Искаш да поговорим още малко за Едис. Какви ходове можеше да направи сега, като вече е по-слаб? Наистина той да покаже това, което постоянно ни говори на синхроните. Най-накрая виж, видите, цар, стратег, какво ще направи тук. Всички са учили от мене. По-добър от учителя няма. В смисъл, това са едни синхрони, които той постоянно говори на нас, зрителите. Да, а какво реално всъщност прави той и какво може да направи? Геновева вика, той е доказал 1000 пъти, че може да изманипулира всички. Да, когато зад мен има 7 човека, с които ще ритъм, мога да манипулирам. То павката му беше, според мен, голямата свърска да. С това всичките да им вярат и никой да не се пуска срещу петицата. Да, да видим. Сега, какви са му пропуснатите ходове, какво можеше да направи и какво всъщност той нали, постоянно казва, че това за втория съветния шпит, когато изгониха Геви. Какво да. Можеше да направи? Да. Нищо не можеше. И нищо не можеше, да. Аз не знам, защото и тя самата почна. Аз постоянно, аз ви казах те, ма Тидо, никой не ме слуша, ако всички ме слушаха, ми кажа, да бех послушали, да. Какво мога да правят? Да, тя между другото, това беше голяма глупост да се. Те, един има имунитет, другия ще му изфърлиш и дува за него. Как ще изгониш? Не може да изгониш някой от тях. И ще го продължим, сочиш към Светло ли, какво ще направиш? Кой ти казва, Ваня, аз познах всичко, те не ме слушаха. Ми, да, то после и на острова, тя го повтори 200 пъти, това смисъл толкова доволна, че познава всичко и един ми сме, че му идва. Тя като Тино. Мислих си го, ма заложих на друг. Да. Ма тя те немаха избор, освен да насочат срещу Светло, защото той е единственият, който гласува против тях и няма имунитет. Ама тогава ще имаш ли Дани, да гласовете на Дани, че имаш ли Татяна? Защото аз не мисля, че ги имаш. Така че ти технически нямаш какво направиш. Тя Геновева просто не може да възприеме, че добрите. Пръснаха панера. Това е, защото за нея това са добрите. Другите са лошите. Тя просто така ги е разделила. И никой друг от лошите няма по принцип правил. Той не е достоен и такова. И тя сега не мога, са вайка и не може да разбери защо добрите се прецакаха. Това е цялата рата. Аз обаче знам какъв е пропуснатия ход на Едис. Какъв? Като голям стратег. Пропуснатия ход на Едис е веднага да каже на Ермина и Цецо, и на Геновева, която ти викаш, че не може да бъде контролирана, вижте хора, давайте, аз това го ползвах между другото, давайте се караме. Давайте се караме пред другите. Да сме 2-2 през цялото време. Да се псуваме по игрите, защото те си го направиха. Ма те се карат, не е нужно да им го казва. Да, слушай, обаче действително си оставяме четиримата. Приглъщаме павката, продължаваме и ние ще се докараме до край. Защото веднага щях да им го обясна. Защото ние докато се караме сега 2-2 и ходим да обясняваме на Дани ела при нас, ела при нас, реално ние го правим Дани царстващия тук, а не като се едно да го привлечем. А те се залъгаха, че те привличат в момента. Вие вече като сте 2-2 и там има трима, вие не привличате никой. Математиката излиза, че тримата са по-силни от 2-2. При 3 звена, 3-2-2. Трито е най-силно. Това трябва да го разберат. А те малко си внушат, ние сме четворката, която стана на 2-2, още сме най-силни и зато и можем тримата да си ги викнем. Или ние, или ви, и те при който дойдат. Те само са правят, че идват при вас или при нас. И аз това щях да им го обясна. Най-силните в момента са тримата. Докато ние се караме, те ще на изгонат. Тъй, че дайте да направим следното. Ние сме четиримата заедно и сме повече от тройката. 4-3. Обаче ще се караме и те ще си мислят, че такова. Ще ги придърпаме. И накрая ще пуснем по парзалката Дани. Да, но това е нещо, което трябва да се направи веднага след този ход. Да, който те Цецо и Ермина са го предложили, да. А те от инат и от непреглъщане на някакви вина надиграхте, не са сетиха да го направят. Според мен, тук и Новева е проблем, защото еди с първия му разговор с тях, който беше сниман на плажа, дето вие ме вкарахте обратно в играта, благодаря и тия неща. Това беше точно един вид такова, че без лоши чувства. Мисъл стратегически всичко такова.
И в последствие той се обърна тотално, след като може и да е пробвал да вратне генове. Добре, може просто да усети, добре, че тя е... Не, според мен той не е пробвал. Той е и над. Той си е нарцис и над. А, така, но да. Първичната му реакция беше да е good game, добър ход. Да. Това му беше първото, което той направи с тях двамата. Еми, и в последствие се обърна на другото. Той най-вероятно го е премислил това. Или, защото не е първич. Щом първичната ти реакция да им кажеш good game, това вече не е на чувства за да се обърнеш срещу тях. Това не, е нещо, което обмисля. Тя е малко горчива усмивчица и направих ти ход, който по принцип аз трябва ще си го припиша на мен, малко маят, ама няма как сега да не кажа, че ви е добър хода, особено пред публиката, защото сме правим реалити сценка, защото аз постоянно в синхрони казвам, че прави такива ходове. И изведнъж го направиха други. И той зато им казва good game. И обаче, тогава, яда в него. Защото той си е такъв, това ти казвам. Той е малко по... Той за мен малко е пишман стратег. Той не може да си... В смисъл, прекалено много... Той е емоционален. Прекалено много винаги при него е на чувства, а не на мислене, на стратегия. За мен той отначало горчив, с горчива усмивка пред реалити сцена, кака good game, а после го гложди и си казва, няма някой да направи по-яките ходове от мене. Него това го дразни. Според мен е умислено. Поред мен първото му беше първичното, а последствие беше обмислено, видейки, че той не може да играе. Тя по-добре да го използва това като някакъв плюс за него, че той в момента е на достойните, използва и Геновева, която така ли е, че тя натурално е на този етап и той просто се присъединява към нея и за пред жури, и пред всички си държи тази новата му позиция, която е, вие сте лицемери и предатели. Вашето е недостойно. Не, той си сменя позициите, виждали сме го. Само да довърша. Трима на трима остават и Геновева в страни. Ако Геновева наистина се е навила, както ти казваш. Докато Дани не намери това, ама Дани го намери и им го каза на всички, те знаеха какво е, чак тогава стават 4 гласа срещу 3 и един на Геновева. Нали разбираш какво ти говоря? Ти казваш, че Геновева няма се нави. Едис може обаче да играе с Цецо и Ермина. 3 гласа. Остават си ядрото на войните срещу другите трима и Геновева в страни. Докато не намира Данаил писмото, няма никакъв проблем. Ермина е с огърлицата, тя има решаващия глас. При 3 на 3 гласа да изгонат Дани или Цецо, няма значение кой, Ермина казва, отива си Дани. Дани получава 4-ти глас и им го казва, защото при този начин, който аз ти казвам, стратегията, която аз ти казвам да се прат, че са карат, че са 2 на 2, но реално да са 4-ма или 3-ма плюс Геновева, няма никакво значение Геновева, Дани пак щеш да им разкаже. Аз имам. Що Дани щеш да се чувства много комфортно, че те са 2 на 2-ма и са карат. Щеш да им кажа, аз имам такъв глас. И те тогава щяха да кажат, изведнъж става 4 на 3. И тогава щях да отида да кажа на Геновева, виж Геновевче, и без теб могахме да се справим. Ма сме 3 на 3 с твой, без твоя глас и плюс един на Дани, който ще гласува или за мене, или за тебе. И тогава Геновева ще ни ще, ще даде и тя гласа за Дани и Дани си фръква 4 на 4 и Ермина го избира. Не, не съм сигурен дали ще го направи. Да, ама, да, тя да го направи. Тя не е играч. Ами тогава, тя не тогава, мисли си, тогава си тръгва тя и да си играе играта колкото си иска. Или аз щях да се тръгна в случая Едис. Еми, да, или Цецо или Ермина. Да, ама това е начина. Това е начина. Между другото, този подход го направих аз с Мани. На Мани и казвах, ще се караме пред тях, а ще си играем заедно. И те няма да знаят никога ама, заедно. Ама тук го има и другото, защото те искат Светло и двете двойки искат Светло и Татяна да са в топ 5. Това също го има като проблем. Еми, съгласен съм. Не, виж, то всичко е за един ход. Трябва да го направиш този ход, докато сте двама на двама на трима, за да махнеш Дани. Аз що толкова искам да махна Дани днеска, бе? Тото е тактически, това е тактически правилното. Но... Махнеш ли Дани само и останите... Само защото е силен. Да, и не, и защото е силен в тройка. И тогава стана 2 на 2 на 2, тогава пак може да се мрази. Ти тук не го мислиш толкова за тройката, защото ти си на такъв етап, в който ти остават буквално два съвета. В смисъл, тази тройка не е като да ти движи играта до края. Ама това да, ама е тя сега избира момента... кой да маха. Еми, да, но... По-лесно ти е да избере тебе в случая, да избере да ги убедиш да са към теб, защото те дори не са силна тройка, пак ти го казвам, те не са тройка. Не, те там всеки си гласува само за себе. Не, това направо много кефи. Как толкова си можаха да направят едни силни звена, наистина? Няма звена, ти ги даваш, те са голяма, тройка, които избират, ама... Накрая тя ще спечели човек. Това ще е забавно. Танчето е голяма. Виж, танчето ако спечели, до година пак ще обсъждам Survivor. Добре. Но да, те не са тройка. Как ти казвам, Светло не гласува да, с тях. Светло не може да понася Геновева. Второ, двама от тях са ти много полезни за да играеш срещу тях финални игри. А третия, въпреки че той може да те бие на игрите за финал, защото Дани е силен физически, шансът му да вземе гласове от журито
е много малък. Не. Той с никой не е близък в това кой? Жури. Дани. Дани. Така че той пък не е лош да седи до теб на финал. Не е много така. Не е много така, защото Дани всъщност би бил много добър вариант като Георги там, как се каже? Кехайов. Кехайов, да. Би бил много добър вариант, в зависимост от кои са другите двама. Дани с Еди си, с Геновевчето, нищо чудо Дани да вземе наградата. Да, горе-долу да. Има някакъв такъв шанс, ама сега, те в този случай и Татяна и Светло и всеки мога да е спечелил на този финал, третия човек, не само Дани. Иначе Дани с Ермина и Едис, тогава може би Ермина ще вземе наградата, ама може пък и Дани да вземе, не знам кой от двамата. Всъщност не знам дали Едис какъв шанс има. Много почти никакъв. Нали, Едис май няма никакви шансове. Да, те спайва искат да го оставят. То оферта е за игрите, е за финал. То е най-офертата от момент. Едис и Татяна са най-офертата за топ-5 играчи, които да играят игрите. Едис и Татяна са за игрите, а пък иначе за топ... и за финалист да за седи... За топ-3 Татяна не е много добър вариант, да знаеш. Колкото и да всички да малко да я подценяхме и да таковахме, може да вземе доста гласове от чалга коалицията. Не съм много сигурен, защото те също осъзнаха тя колко всъщност е слаба на игрите. Те изключително много ги е грижи за това, те как ще изглеждат отстрани на зрителя. И в този момент, когато ти си даваш гласа за човек, който в тяхното виждане, защото те нямат виждане Survivor, нали, оцелява и социално и такова, в тяхното виждане Survivor повечето е физическото оцеляване, игри и всичко. И те да гласуват за последния Ultimate Survivor да е Татяна, която има ясно, че тя не е добра на игри, не е добра и на оцеляване в живота и такова в тяхната глава. Това ще е голям проблем. Еми, значи най-добрите варианти, с които мога аз да отида, са Татяна и Едис. Татяна, Едис и Геновева. Семията, аз с кои от двама от тия тримата ще отида на финал. Татяна, Едис и Геновева. Еми, затова те, както ти казах, най-завършени са Ермина, Цецо и Дани. А ако има финал Татяна, Едис и Геновева, кой ще спечи? Според тея. Геновева. Геновева? Да. Са абсурд. Геновева ще спече. Често ти казвам, има някакъв много малък шанс тогава Едис да спечели. И той има шанс, но според мен Геновева ще спечели тогава. Не мисля. Не знам ти откъде ги броиш тия гласове за Геновева. Ами, броя ги, че за Татяна няма да гласуват заради това, което ти казах тук що, така че не е изключено. А Геновева се успя с кара с всички. Да, така е, но пак Еди всичките го приемат, че той е манипулатор, лъжец, който е изключително слаб на игри също, защото него игрален профил е също на нулата. Оф, да, той е което... бахти слабия човек. Не му да. Мисля, те пак ще го чувстват, че един вид гласувайки за него, те гласуват за злото човека, който по мазния хлъзгав начин е стигнал до финал и затова ще гласуват за Геви, която е чиста и открита и винаги си казва това, което мисли. Един вид тя е популистическия вариант. Танчето Едис, Геновева ще спечели. Да. Виждаш, има някакъв шанс. Има логика. Само в тази конфигурация Геновева да спечели. Едис, между другото, толкова здразнещо слаб ми е, че на играта, дето се държаха назад с въжетата, той се пусна първия брач. А той е на всички спорта имунитета, беше първи отпаднал. Мене много ме дразнат такива играчи, държат 5 минути, човек и пускат и си казват, като туризъм го ползват това там. Особено когато са сигурни, че няма да бъдат махани. Да, така. Поне издържа да не си първи. Смисъл да служи си някаква цел, така ясно, че не аз спечелиш, но служи си да не съм първи, да не съм втори, нещо такова. Ако не си слагаш цел, дори да не си първи, ми държиш там 2 минути, ох, не мога. Аз го видях, че той се обърна да види как да скочи. Той изобщо не беше от неиздържане, разбираш ли? Просто реши, държах 2 минути, изобщо не ме е срам, че първи падам, няма никаква излагация тук. Аз го чувствах като излагация. Ама ако така се познаш, аз така го чувствам. В смисъл, разбирам, той наистина се държи с последни сили да отпуска и да падне първи. Окей, това е съвсем различно. Но просто да ти стане леко некомфортно и да погледнеш как да не паднеш, да е още по-некомфортно. Да, мет, но ме в този случай това аз не съм фен на това нещо. Тия игри трябва наистина тиснеш зъби, да се напрегнеш, ако нямаш шанс за контузия, защото това... Това няма, тази игра нямаш никакъв шанс за контузия. Да, тя е галус, нали, крампи, всякакви такива неща, му отстанат, ама контузия не. Това, между другото, една от яките игри, дето аз си ги и тренирах преди да вляя в игрите на волята. Ето, те изометри, между другото, там много е готино, много можеш да блесваш там в такива игри. Дори той толкова... В смисъл, държи се като най-кекавата слаба жена там. Това така се. Да, не ми от любимите на мен изометри, обаче този път беше направено. Защото в тази
много пъти ти можеш да държиш по такъв начин, че да не си много наклонен назад и пак също си по правилата, ама не си по правилата. Да, да. Това винаги се случва, ама този път Ваня им се караше с това. Да. Караше и ако някой тръгне много напред, вика не, трябва да си отпуснат назад, всичките ги вкараше в строй. Гледа кефеса. Да, това миналото година беше много ядосно от тази игра, помня, когато не беше водеща, беше зад камера, точно че всеки си правеше каквото си иска там и всъщност се обезмисля играта. Та сега... Много ме кефи. Кефи ме Survivor. Мен като цяло. Много ми се играе Survivor. Survivor за игра е толкова по-як, отколкото за гледане в момента особено. Е, да, да. Обаче отива на добре. Честно ти казвам, сега и каста, ако е добър до година, всичко ще е мега бомбата. Трябва и още няколко неща. Да. Трябва много да набленгат на самите профили на играчите, това дето толкова не го виждат. Да, има няколко неща, които като ги оправят, стават нещата. Ма те ще го направят топ за гледане, както цялото им. Аз това не знам ли пред камера, говорихме с теб или зад камера. Целият то в момент Survivor, както е не шапка, ами всичките му ефекти са един вид като видеоигра. И то там дето чик-чик, то отпада, парадит, турнири като такова. И ако направиш самите играчи да имат толкова силно изразени профили, както в видеоигра, тогава хората веднага ще се залепят за това нещо. Както са в Ергена, както е в Игри на волята. Мисля, тия неща са много важни, а те ги подценяват. И тук трябва и самите имена на племената. Трябва да има име. Трябва хората да викат за този отбор. Ти си фен на този отбор, не на сините, не на известните. На Думба-Думба, Локо-Локо. Няма значение. Трябва да им се каже, защото ти им даваш хубаво кърпи и такива неща. Ама кажи им, ти знаеш кой ще е червен, кой ще е син. Кажи им, си вземат червени сини дрехи. Това са го правили при американците. Не. Тези хора трябва да крещат, че те са част от този отбор. Точно. И хората се определят с това нещо. И тогава се закрепят да гледат. Това е интересното. Ако не го направиш това нещо, ги губиш. Да. Значи дрехите да наподобяват вашия цвят, имена на племето, визитки в началото на всички, за да могат хората да още различават. В първи епизод да ги различават, а не да чакаме един месец, докато почнем да виждаме някакви хора. И каста. Каста. Просто да си сложат психологически тест, задължително да могат да си говорят с тези хора, да видят кой на какво поддава. Кой поддава на провокация, кой е скандален, кой не. А не да фанат кикапибари само и после се чуш, че тези хора не говорят. И да са различни. Много е важно, не да взимаш по два майна, защото Цецо и Павката и дванаца много години, обаче те са еднакъв профил. Не само, ти не може да вземиш от 12 човека 8 футболиста. Един отбор цял от футболисти да си го взел. Толкова следяваш други връзки, толкова след да се записват някакви други хора. Да, трябва наистина много да се различи. Изключително различни, всеки с обособен профил. Ако има двама, които горе-долу си приличаш, защото това се получава понякога и в Ерген и в Игри на волята, тогава някой му зачеркваш, някой културист няма да е културист, ще му наблегнеш на другата част, някоя йога няма да е йога, ще и наблегнеш на другата част. В смисъл, трябва да имат силно изразен различен профил. Това нещо, ако се оправи до година, ай да не са 3 часа сериите. Да, и това няма значение. 3 часа серии са ми тегави 2 пъти на седмица, 3 часа серии, лошо. 3 пъти по 2 ще е много по-добре, 4 по час и половина най-добре. Да, тук може би те си знаят вече, защото вървят за ръка с Ергена и си покрили така седмицата, но като цяло това е другия голям минус на предаването и то е, че само 2 пъти в седмицата. И той беше 3 от начало, ама тук не се гледа, нямаш мисъл. Да. 2 пъти то е прекалено дълго. Много пъти тази серия трябва да се пълни с филъри, с букук, за да се напълни 3 часа и става скучно. Става монотонно пълно време. Ами трябва да помислят за вариант, който да си е 5 пъти в седмицата. Просто... Както... 4 пъти според мен ще стигне. Ами, това, както 4. Къде са 4, там са и 5, както в Игри на волята да покрият цялата седмица, защото то буквално цяла седмица чакаш, 5 дена чакаш до това и тотално ти доскочава докато до момента. 4 по час половина, според мен ще свърши работа. Или другия вариант е пък да си минат наистина по. По един ли да си минат това? Както си е на американския Survivor. Не, това в България няма го направи. Това няма как да ти избие парите. Това няма как ти избие парите. Еми, да. Еми... Не знам колко продуктово позициониране трябва. Може би 4 пъти, щом не е 5, 4, ама... Да, 4 пъти и 2 ергена и единия да влиза в съботата или неделята. Единия Survivorски ден и толкова. Да, нещо такова трябва да. Жуто трябва да открием кой е този, дето има успял да им набави толкова продуктово позициониране, защото аз съм впечатлен. С рейтинг от миналата година, те колко спонсори имат, това просто е абсурдно. Аз не съм виждал такова нещо. Сега се появиха и кремвиршите, преди имаха луканка, сладоледица постоянно, Макдоналдса постоянно. Ебах ти работата. Трябва да го дадем тук за надкаста и ние тук си хапваме я Макдоналдс, я луканчица, я...
доктор вид да пиеме, когато искате. По-ефтини сме. Доста даже. Се одоляйте нещо, защото много ще хрупаме на това. На микрофоните. Само ти моя дещо. Аз за тях само. Аз ще ги държа така просто. Добре. Ами, така, някой друг, кой може да хвалим или да таковаме. Ми, да кажа... А, почнаха наблягат на любовния сторилайн. Забелязали, и тук трябва да похвалим продуктата. Отнем само 3 месеца да го забележат. Да. След като те публично почнаха вече да го показват и другите да го коментират, и решиха и те да го пуснат. Значи... Да. Пак, какво да не правят нещо? Еми да, това, което аз го забелязах още в началото и го говорих, и ти ми се скарваше от време на време. Ами да. Най-накрая продукцията го изплющя с големия парцал от всякъде. Кой ли не дадаха? На острова? Татяна? Да, всички го. Да, всички ги експознаха. Татяна не беше разбрала, не? Някой обясняваш. Татяна не беше разбрала и беше в шок, да. Благо, колко синхрона му дадаха. Мария се опита там да забърши нещата. Те са брат и сестра. Брат и сестра на лъжичка ли спът по принцип? Те били брат и сестра. Благо, веднага и за такова. Еми да, защото и на мен бях смешно като Благо. Смисъл точно някой като се опитва само да замажи така нещата. Те първо не са крият от камерите. Ма не, те и си го казва, нали? Слънце пиле, тия да, неща, да, са, да, това не, да. Хора деца крият. И ние останалите трябва да ги пазим сега, че Цецо има приятелка навън. Еми... Е, щом той реши да си ги показва тия неща пред камера, но преди това, само когато са спекулация, те наистина искат да се крият, тогава съм против да се го върсти. Само ще припомня синхрона на Цецо в началото, приятелката ми изобщо не трябва да се пресня, аз съм верен до гроб. А, бе, стига тук, са турмозим момчето. Цецо е на 21 години. Сам 21 години, колко сериозна приятелка ще е. Изобщо бъд разни момчето. Все още ми е малко трудно да огледам, докато говори. Да, последни цели добре говори. Аз съм доволен от него. Той е един от тези, които са като нови играчи, го ядосаха там и се го нареждаше еди спреди играта. Пак са му трудни думите малко, ама справя се горе-долу. А, бе, добре се оправя. Справя се горе-долу, да. Иначе кефя се, че си показа и зъби. Той е точно както Едис го казва много правилно, като раздразно лъвче. Като го раздразниш и избухва яко и почва да... Той Едис ги раздразни и него и Ермина. Тя е Ермина там, дето избухна на самото такова, на играта за отпадане. Точно когато Павката отпадна и когато Едис почна да им говори на достойни, тя много се ядоса. Смисъл е, сега пред другите така говориш, ама преди малко не стискаше ръката. Ермина е цял сезон гъкне, казва. Много ги ядоса тога. Да. Отрязаха си всички мостове тогава. Срутиха всички мостове. Да, виж какво съм писал. Аз като разглеждах обявите в АОБГ, ми попадна обява петицата търси ли шестия човек. Петицата търси шести човек. Писали са даже обява в АОБГ. Те не им трябват обявите. Всички се надпреварваха кой да е първи там и без обява. Това шести човек ще го съдувам. Шестото място. Тук съм писал аз. Отново имат скрито предимство. Що? Допълнителния глас на китайца. Защото тук вече имаше много смисъл продължават да ги бухат тия неща за всеки за един съвет. Вече е достатъчно разбито. До сега трябваше да се щупи някакси петицата и стане интересно. Вече не му виждам много смисъл да продължава да го правят. Сигурно и другата семци ще има. Може би да търсят ли? Не знам. Той търсенето тех има много странно. В смисъл, когато го снимат, много кринческо ми изглежда. Те само си търсят около лагера, явно имат там някаква брутално малката ерия, която да могат да търсят. Може. Изглежда супер тъпо, като ги гледаш и отзад другите търсят. Да. Ермина го намери яко, яко беше снимано от тази малката камера, където е там, как се води, да знам. То не е скрита, защото те пред това знаят за нея, ама тази е си GoPro, пред това е си работи през цялото време. И ако го измисли как се тресна, после накара Цецо ги изгони от лагера, уже търсят някъде другаде. И тя си го завре в гащите идола. Да. А, еше добро. Защо пък нямаха писма са за идола? Е, това малко ме дразни, защото там, когато беше предния път, имаше писмо там нещо за основа ли, за какво беше докато Мария го намери. Сега нямаше писмо. Някой път имат култа, някой път нямат култа. Няма много правила с тия неща, което това ме дразни. Това трябва да се оправи до година, да има някаква рамка, която да работи това нещо.
Може би на игрите да им ги дадат, на наградите да им ги дадат тия писма. Е, бе, това че ги карат постоянно някъде, им зарови го там в една пуканки, като гледат филм или някакви такива глупости. Да, някой да го намери, да имаш екстра предимство, че ходиш на награда. Освен това могат да пускат и по няколко скрити имунитета, скрити идоли. Изобщо не е нужно да е само един. Това говоря за до година, то сега няма време. Виждали сме много пъти човек да има два скрити имунитета. Ама това, защото те там не стичат на сливане. Те си ги пазат и си ги дават. Да, да, точно това казвам. Да счупат всички тия рамки, които правят така, че да има само един скрит имунитет. Виждал съм ситуация, в която даже 4 човека от 4 от 4 на племенния съвет имат имунитет, макар че 3 от тях са фалшиви. Слушал, всяки вариант съм виждал. Много е яко, когато може да знаеш, че има повече. В смисъл, да, имаш. Ако знаеш, че няма, даже не можеш да правиш фалшиви, защото при който е другия. Да, те много бързо разбират, защото те повече спира да търсят там. Да, да. Изведнага се разбира, че е намерят. Да, да, има толкова варианти около тия скрити имунитети играта да стане интересна и за гледането. С два интересно, случило се, колко пъти се случва някой да използва два, дори не за себе си, си използва два за неговите хора. Да. Или пък онзи, дето отпадна с два в джоба. Да, легендата Джеймс. Австралиец ли? Джеймс, да. Джеймс отпадна с два в джоба, да. Двата огромни там. Тук е като Мария малко. Да. Те уния имунитети, помниш какви бяха? Ей, още бяха яко скрити до година, много по-ост. Е, уния бяха уникални. Уния бяха едни квадратчета, ето им бяха, да, част от сетинга. Те бяха на верандата, на... не нещо като верандичка имаха малко. Катарка ли? Да, катарка беше... имаха едно и там беше направено. То беше украсата, да. Просто самата украса беше идол, като я дръпнеш и отзад на нея беше написано това ти идола. Мен на 40 много ме скефи, на 40-те, когато махаха един от любимците ми, забравих му името, как се казваше, ама един къдравичък. Адам. Адам, и Адам гледа там до Джеф. И отива да направо там едно нещо. Дали мога се извади. Да. И вика, това ми прилича на... Мале, ако са бяха сетили листия, това да е скрит имунитет, ще бъде. Това пък беше яко и без да е имунитет, да. Яко е, защото ние играчи гледа на къв левел са. Да, гледа какви неща мислят. Нещо да е дори да е вкарано в сезона като вариант, те го мислят, че може да е направено. Да. И пробват, декора чупат. Взимат па, ако не стане, не стане. Е, това е, всичко даш. Затова всички съвет, всъщност най-вече към продукцията, а не към участниците да се записват. И ясно е, че в България се записват Сулю и Пулю без да са гледали ма един епизод. Само защото са чули, че там ще са два месеца и ще ги дават и има нещо за състезания. Ами към продукцията съвета, бе, вземете един път всичките участници да са гледали сървайварите, бе. Вземете само такива да видите какво ще стане. Това е, всеки е по-подготвен и по-добър от това, ако има опит на базата на гледане. Ако знае какви ходове са правени. Да, да. Но те трябва да искаш и да. Те трябва да искат да говорят пред камера и трябва все пак да им направиш профилите, защото им ще като миналата година, когато много играчи знаеха да играят, бяха гледали. Да. Пак не започнаха. Започнаха да играят от първия ден, защото тъпването на плажа, защото едно или друго вече си бяха и говорили, докато стигна до там и всичко. Да, да. И като нямаха профили, самия екип не знае как да го снима това, защото ние миналата година, и тия та година не знаят, но и унези миналата година тотално не знаех как да снимат такъв сезон. И те слагаха разни глупости, като пей от там, че пие и е смешен. И спускаха важни разговори и хората ги изгубиш. Те не повиждат тотално непознати хора, които поради някаква причина вече се познават и вече почват да редат схеми. И това вече е сложно и трудно и хората си тръгват. Да, ние визитките при малко ги казахме, те са бележката. Обаче на психолозите, дето трябва да им вкараш тестовете и просто да ги разпитат. Те трябва да имат комуникация с всеки, който го вкарат, за да му видят какъв е характера, дали е популист, дали е риторик, дали ще мълчи, дали ще го е срам, пасивен, агресивен, да ги видят като хора, но и задължителното условие е всичките да са фенове на Survivor. Тогава няма как да не стане интересен сезон. Тук и за екипа това не го кахме. Трябва много специално да си подберат екип, защото в Survivor много ти трябва добър екип, който да може да хване това, което ти искаш да се хване и после да може и да се направи като история, която да стане интересна на зрителя. Да. А там е много по-важно от повечето реалити. Да, дали ти е важен добър редактор, защото просто бил добър като режисьор, като монтажист и като не знам си какво, или добър редактор, който разбира играта и знае кое не трябва да се изтърва и кое трябва да се изтърва. Къде я наблегна и последствие как самата серия също много важно трябва да се монтира, когато имаш... Някой се гони да не ти е ясно на 10-та минута, че този човек ще си замине в тази серия. Трябва зрителя до края да е поне между двама.
да се чуе. Поне между двама. Това е задължително и много бейсик. Трябва да ти има много голям екип. Може някой консултант мога да вземат нас за консултанти да ги следим и да... Според мен редакторите могат да я свършат тая работа, но трябва да са фенове на играта. Ето ти пример, който редактор фен на Survivor и то, с който не го разбира, не могат да фанат и правят разлика. Това, което ти каза току-що. Имаш Пео, който се напива и говори, знаеш тая как я чуках, не знам си кое или нещо от този род. И имаш сцена, в която Павката и Едис обсъждат кой да заколят. Обаче няма да го заколят. В смисъл обаче ще му се мазнят. Старите редактори на времето на Евтим Милошев веднага избират Пео как такова. Няма какво да се казва. Това е готиното за гледане, на това ще му се радват хората. Всеки нормален гледах Survivor американски сезон, поне два сезона, ще избере сцената да покаже Едис и Павката как обсъждат кой да изпържат. Защото на нас това не се гледа. Накрая ще си изпълнат ли изпържването, ще има ли ответен удар и така нататък. Стратегията в Survivor е хиляда пъти по-напреден план от купоните, скандалчетата, виканията, макар скандалите също са част от стратегията. Часа. Те са си част от стратегията, как се случва. Но да, купоните, яките разкази на огъня, това е много по-скучно от другото, mm-hmm. от схемите, които се правят. Имаш Павката и Едис, те искат да гонат Еди Койци. После този другия трябва да се види той доколко той ще го сваня. Някой трябва да прави там опозиция. Някой, който е важен за това гласуване, да се колебае. За да не си сигурен, че наистина този човек, който Павката и Едис редат, ще е такова нищо. Дори да се изгони в последствие. Трябва да се държи и съспенса до края. И те и редакторите трябва да разбират. Мисъл, много, тук ти трябва много сериозен екип. Не е просто рандъм редактор и нещо. Те трябва наистина да разбират. А и самите играчи трябва да имат много доверие. Това също е изключително важно. Трябва някой да се контролира тия редактори, те да не да нямат фаворити, да нямат любимци, да нямат нищо, така че играчите да се отпуснат. Това се случва само ако редакторите са мега фенове на Survivor. Те тогава няма да си го позволят това. Ако са такива, които им е персонарата на Survivor... Те ли мега професионалисти, защото аз мога една тига норчето примерно от игри на Ворта. Тя може Халхабер да няма от Survivor, обаче тя ще знае къде я наблегне и никога няма да се позволи към някой участник се държи по-различен, отколкото към друг. Да. Обаче тя е много на високо лево в тази професия. Софи тя е така. И Софи никога... Независимо от тя, даже не може да разбереш кой харесва и кой не. Да, това трябва да се държат. Трябва да се, за да може всички да се открити и да не ги е страх да се казват какво ще случва и да снимат всичко пред тях, да може да се пресъздаде. Значи редакторите задължително трябва да бъдат управени или според мен би трябвало, за да могат да следят кои са яките сюжетни линии за излъчване после. И каста. Задължително каста трябва да е фен на Survivor и тогава ще се получи симбиозата. И силно изразени профили. Да, и силно изразени. Които ще си пасат много с този формат плюс на заснемане. Правете, изпляскайте от начало 6 часа или 3 часа, 6 часа в 2 дена. Дайте им на всички визитките, да можем ние със старта да знаем какви хора са тия. Важно е тук. Тук не работи по друг начин. В американските реалитита работи без визитки, обаче там всичко е толкова динамично и въпреки това успяват толкова добре да изградят персонажите за нова време, така че не е проблем. Тук е голям проблем. Да, тук е проблем. И нещо друго, не знам, наредихме си ата, казахме за мимето... Знаеше, че ще стигне до там, но все пак няма доверие на Цецо и мен. А, да, това е нейната последна реч, ето намерих къде се ме записал. Ето тя си обяснява. Знаех, че ме изгонят мен и всичко. Но въпреки това нямам доверие на Цецо и Ермина, защото са ми забили нож гърба, защото, нали, ако им се довериш, какво ще стане, освен пак да стигнеш до тук, ако те излъжат? Нали, няма никаква лойка в това нещо. Мария, също сърдита на Цецо и Ермина в нейните последни думи, а не на Геви и на Едис, което. Няма много лойка, а мимето толкова се разпадаше психически горката, че толкова се натоварили там. А защо не приемаш, че тя, които са ти пред очите, е по-лесно да. Ти е по-трудно да ги наредиш. Ама защото те и другите са им пред очите. Тя рече ги държат, когато всичките са там. Те са на самите игрите, нали, другите гледат на игрите. Да, ама Геновева мина през лагера. Ако беше минала една Ермина през лагера, можеше да я сърдят на Геновева. А, че това е повлияло? Да, естествено. Сигурно е повлияло. Те по един същи начин действат емоционално. А тя Геновева и нареди също с Ермина. Тя, когато там обсъждаше с Мария, що се изгонили, тя каза, че Ермина била тази, която била с инициативата да изгонят Мария. Според мен Едис беше. От това ето видяхме. Той беше човек, където най-ново не искаше Мария там, защото тя му пречеше. Това, помня. Това доказва Геновева колко е обективна. Тя...
Тук дали е излъгала, дали наистина така го помни, не съм аз много. Според мен е... Просто където и отърва е обективна, където отърва е субективна. И за мен се субективна изцяло. През цялото време. Все пак не мисля, че е луж. Пак мисля, че тя така е видяла нещата или така ги помни нещата. Нещо, че нареди Ермина. А може да не разбра, че е изшлото. Аз... Тя от петицата, наистина, тя беше петия и не мисля, че казваха много, много, много неща. Но... Ето, коалиция от 5, става мога да завършим. Коалиция от 5 човека, добре ли е всъщност или е зле? Защото той Ваня това го коментираше, че аз в моя сървайър, когато седях и си мислех, 5 ми изглеждаше много, 3 ми изглеждаше малко, стигнах, нали, един вид извода, че 4 е най-доброто число. Аз винаги си държа на коалиция от 3 човека. Само. Коалиция от 3 човека има един друг проблем. Кой? Че двама също един ще е винаги. Това е проблема с коалициите, не четем. Ама да, ама при трима в реалния идеален вариант на сървайър, който вярвам, че и тук ще стигнем най-накрая до него, колкото и сезона да са нужни, е да са махнат игрите и да има племени съвети до тройката. Да, така. Това случи ли са, за мен е най-добрата коалиция от трима, не от четирима. Защото при 4-ма трябва да се вземе кофтито решение и то много често не е в последния ден. Ама пак при 3-ма винаги ще ви трябват външни добавки. Защото 3-ма няма да стигат почти никога, да, за достатъчно. Да, за външните добавки нищо не казвам. 3-ма кор. Да, да, ядро от 3-ма казвам. Ядро от 3-ма, което наистина да не предаваш. За външните добавки няма никакъв проблем. 4-ма, според тебе е 4-ма ли? Съгласен, даже мога да клоня и към коалиция от 2-ма. Аз не съм фен на тройката, не съм фен изобщо. Ема това е някаква така много кор коалиция от 2-ма. От 2-ма е, не... е много яка коалиция, защото тя може да бъде изградена по много сложен начин. Тя може да е само 2-мата, си знаете, че от 2-ма, а всъщност да е от повече. Да, там проблема е, че разбере ли някой друг за тази коалиция, защото това е една двойка. Знаеш, че двойка в Survivor е проблем. Точно поради тази причина. Значи те няма гласуват един за друг. А какво ще кажеш за коалиция от двама, които през цялото време ги виждаш, че са карат и са мразат. И са един това срещу няма друг. Няма как да проработиш, защото ти тоя театър едно, че трудно ще го играеш 2 месеца. И второ, дори да успяваш да го играеш, чрез самото гласуване, то ще няма да има лойка. В смисъл, всеки път те трябва да убеждаваш хората, защо да не гласуват срещу другия човек. Защото освен всичко друго са и безкрайно слаби на игрите. Не, сега, няма как да хвърля веткива. Няма как да стане. Това е практически ще двамата най-голи пушаци се мразят и са лидери, защото са умни, ама са пушаци и са лидери на двете банди, а реално са уговорили да са двамата заедно. И двамата са идеални за финална тройка. Ти да не прогнозираш нашата игра с тебе, ако отидем до година. Човек на игрите винаги първи падат. Обаче да дъха и другите. И аз всеки път ще казвам, аз не мога го понеса, ама дай го оставим, защото той не става за нищо. Е, това не мога да мине всеки път. Смисъл, отначало дай да е лошо да не ставаш за нищо. Смисъл, накрая е окей, обаче отначало това ти слага мишена. 4-ма, аз тук съм отпуснах на Ваня на... Да. Точно защото 5-ма като цяло е по-лесно за число. Ама той Ваня, число? Не съм сигурен дали това му е мнението. Той го каза, обаче ако заиграе, може пак да се върне на тройката. Не, той по-скоро на петица му, защото каже, че пак... с вашата петица, като виждам, се получаваха много добре нещата, но при мен той го мисли четворката. Проблема с петицата е това, че тя ще се разпадне, защото по едно време 2-ма ще хванат, че другите 3-ма. Да. Каквото се случи тук. Армина и Цецо знаеха, че те ще бъдат таргетирани, понеже вече имат и новите предимства и че другите 3-ма са един вид по-близки, отколкото те знаят. И затова направиха Counter-Strike, Preemptive Strike. Не знам, аз мисля, че аз бих играл или двойка, или тройка максимум. Макар, че е трудно от коалиция. Коалиция от 3-ма е трудно да оцелеш при сегашните условия на българския сървайвър. Топа в американския сървайвър ще оцелеш коалиция от 3-ма. Това е изключително малко. Не, много хора са оцеляли така. В смисъл, говоря за ядро. Аз отикавам за ядро, не за... Са, ядро от 4-ма няма как да стане. В това ядро от 4-ма ще има 2 двойки винаги. Да, ядро, аз казвам ядро от 3-ма може да стане. Ма пак ще са 2-ма на един. Ама винаги тия 2-ма на един могат са въртат. Еми, трудно ще. А ако са тип Астоян и Морунов, могат са въртят. Обаче ако са тип Цецо, Ермина и Павката, там няма въртене. В смисъл, едните са фанали направо като гаджета. Няма пробив. В повечето случаи винаги ще има 2-ма, които ще са по-близко, отколкото с третия.
Да. Аз ти кажа при мен, примерно, винаги, който беше към мен и Валю, щеше е трети. И аз Валю, щехме, сме два. Независимо дали ще е Семира, Милена, Тими, Горила, Поли, няма значение кой, щеше да е винаги трети. И няма как просто стане. Няма как да си с еднакъв. Не, че няма. Какъв е минимален шанс да си тримата да сте с еднакъв? Аз въпреки всичко най-вероятно бих играл само максимум с тройка, ядро. 4 плюс 1-2. Защото и аз не съм фен на да си предавам пък най... Те, с които съм си обещал от старта на играта, не съм фен да се предавам. Не. Това трябва отначало го прецениш. Но да, то има време. Зато и пък и другото, което казах, и аз го направих, е първата седмица. Те почват дори преди първия ден. Те почват още от автобусите да си правят коалиции. Аз винаги съм казал, първата седмица ще поживей малко с тия хора и чак тогава си ги избери. Ама тогава ще си много назад. Също ще загубиш много време и те вече, ако са направени коалиции, какво правиш? Когато всички се движат толкова бързо, си просто на края на опашката. Кот дойде. Ще дойде отрова да изгради къща ти дойде. Познавайки се, това ще направя. Първата седмица няма да правя на такива твърди ходове. Значи сърва е росен противници на Неделчо. Много ще ви е лесно. Тетелен ще ме лесно. Те ще си ме изгонят бързо. Имам чувството. Ти тази ще проблем. Та, твоите две най-силни качества не са много застъпени като елементи в игрите. Те за мен ще ги застъпят. Да. Са, турците ще си преправят всичките игри, дето ги ползват 20 други сървайвера в света, ще ги преправят за Неделчо. Както видя, преправиха ги. После започнаха и слайд пазилчета. Рибки изкараха старите игри. Да. От начало беше един месец само целен човек. Да, ето там ще еш много зле. Ма ти слайд пазлет не си гига гений. Като нямаш дълго плуване, което ще издухаш всички сигурно, защото там няма професионални пулци. Как да не съм, аз мога слайд пазел, даже какво беше. Аз даже знам, че всяко следващо квадратче, което се добави, има различна логика. Това мисля, че малко хора го знаят. Те не ползват този слайд пазел бейсика, този, който е с извади парчето. Да. Другия слайд пазъл, който ти каза, че не го знаеш. Макар че знаеш правилната идея, която е, нали, да сложиш едното малко върху другото. Да. Ама да, злочи ти е. Ако не правиш коалиции, както тук ги правят още от кастингите, явно и на 20 часа я поред до пичковци. Няма да ги правя, обаче ще правя фалшиви скрити имунитет със сигурност. Ема тук пак те трябва ти да... Защото ако те го правят някакъв първия там поставката за чаша, как ще я направиш фалшива? Аз, за да направиш скрит имунитет, много е важно и да го намериш. Да имаш или поне да си видял го. Намирам го, не го показвам, те ако не го знаят как е. Да, всичко му път. Да им покажеш, да. Ама, тук е другия проблем, защото тук като ги въведоха, Ваня го показа. Да, ама май го смени един път. После го смениха, да. После бяха тия малки човечета. Да, обаче Цето се издаде, не знам дали видя. Вчера и павката не се усети, оня ден. Често се издаде, вика той новия не е като предния. Ема те вече ги бяха видяли, защото тя и Мария беше с това преди Мария и кой първи го изгърмя идола. Да, можеше да е още по-нов, но той беше сигурен, че и този, който в момента е в игра е различен, че не е като предния. Ема той не е. Да. Еми, значи не му е правилно. Е, като го е намерил много ясно, като знае как изглежда, знае, че можеше да е като стария, можеше да е като тотално нов. Да, той там леко се издаде. Ама да, павката не се усети. Че намекна. Да, намекна, че със сигурност знае какъв е най-новия. Най-новата версия знае каква е. Безмислено, защото тия наистина е като старата. Whatever. Да, е то трудно, ще го симулираш. Да издяваш. Ама аз няма да го симулирам същия. Аз ще направя някаква пръчка като Ози. Ще направя някаква пълна глупост с мидички, с простоти. Няма значение какво, ако ще е чичко, тревичко. Да, тогава трябва да има винаги писмо, защото тази година аз не знам ли имат винаги писмо. Те поне ни дават как го четат. А между другото, да, продукцията, ти с писмото е важно. Да, защото той да е тази, ще завиеш пръчката в писмото. А така, защото ти писмо после се ползва за фалшивия. Защото не може да подхвърлиш само някаква играчка една другите и кажеш, че това е скрит имунитет. Тя ако е заедно с писмото, тогава всеки ще повярва. Да, той иначе и да го намерят, ако изобщо обиде пресъка. Да, иначе аз нали това ти казвам. Дори ако ще да е чичко-тривичко да е с скрит имунитет,
Аз правя тотално друг. Не им покарам чичко, тривичко и готово. Да, има шанс. Да. Да, никой има, има. България не го е правил, така че да. Ще ти се радват хората. Какъв си иноватор? Е, как? Сам се сетих. При 15 години са го направили. Наози пръчката. Макар че даже това май не беше първия. Май не беше първия. Някой при това беше направил също. Но пръчката беше най-спешно. Ама с пръчката беше много смешно. Таз маската я гледа. Тя дори вода не вярваше. И тя не вярваше, вика чай да пробвам. Да, онзи бълъка вярваше. Бълва където я намери, да, и я даде на маската. Тя го даде, what the fuck is this? Ти от ли са това, не изкъсвате? This a fucking stick. Да, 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 да. Ох, чакай, отплеснахме се. Ама той вика имаше писмо? Не, вика има писмо. Е, да, там озито го беше измислил. Да, да. Знаеш, че май някакво говорим. Знаеш, че май нямаме повече обзори за Survivor. This is the end. За една година, не една година, кога почетлеш Survivor? След 9 месеца. Ако има, то би трябвало да има. Колкото знам, BTV и Турчалата смятат да поражава го правят. Яко. Да, макар че то дали още е на 100%, но шансовете да има са много повече, отколкото да няма. Така че до година пак ще го коментираме. Кое време? Пък сега, който спечели и другата седмица отпадне, се надяваме, че ще дойдат някои от тях при нас. Сега в момента още не мога да ги викаме. За съжаление, такъв е франчайза, докато хората са в журице, водят играчи, те затова не ходят и по BTV никъде. Не сме само ние прецакани, BTV са прецакани. И те са прецакани. И те са прецакани, но се надяваме, че като паднат, някой ще дойде. Ще ги пуснат чак, когато вече никой няма показа тях. Като миналото година. Как го направих? Сега ще ги пускаме по-скоро стрелно, защото тогава мисля, че поведнъж на седмица ги пускаме. Ама и накрая... те съвпадат и с ергенките. Ергенките си ги пускаме на обед. Приоритетни. Повече хора ги гледат. Не, ми да. Какво да се прави? Не, ние сме мръсни капиталисти. Какво да се прави? Айде! А те са и по-интересни, бе. Ергенките са по-интересни от сървайверите тази година. И са по-красиви. Айде. Приключваме. Чао, чао.